Здравейте на всички, аз казвам Аден, това е каналът Адриан Плей. И продължаваме една поредица, която спряхме. Стигнах до мястото, къде стигнахме миналия път. Сериозния сам 3 и се готвим за сериозния сам 4. Ще преминем и ние, понеже разбрах, че е доста готина. Но преди това да си довършим сериозния сам 3. Да видим какво ни очаква в днешния епизод. Дали ще ни пръскат от бой? Или там, който се прави? Сам, идиот, какво правиш по дяволите? Мълчи! Иногда лучше жевать, чем говорить. Добре, да, миналия път до тука стигнахме. Пистолета. И кой разрушихме го тука, има ли? Опа, има подземие. Добре, сега докато загреем пак машинки. Помпа имаме. Автомат имаме. Тука да ни беда има изроди, бе. От дерьмо. А така. Вот ти поворот. Оста, тука тъй. Аха. Ко трябва да правим, бе? А така... Машини има ли път тук къде, бе? Нещо се мещи, нещо се случва. То лост, аз не знам за кое. Аха. Трябва да го разбим с чука, предполагам. Не е за чука. Ръчката не бачка. И почват тука някакви мазни загадки. Може би трябваше... Добре. Сега тук трябва да се кача, така ли? Горе няма път, бе. Какво трябва да се случи, бе, мамка му? И би трябвало сега това да ни издигне. Усрах работата. Разбрах къде трябва да отидем като цяло. Малко усрах работата, де? Можеше да се кача. Ма всичко е точно. Ей, сега ще го направим. Ато и пак трябва. Ей сега. Предполагам, че ще се справим. Е! Отново не ми даде, бе. Отново не ми даде. Ще трябва да го изчакам на макс, може би. Ей сега. Още един опит. Майк. Айде. А така. Бързо качвай сега. Ще го изчакаме тоя път на макс. А така. А така, бе. Най-после. Ей. Тук няма се излагаме. Ето го и пътя. Майко. Ех, майко. Тука подземия пещи. Ми тука как? И тука има някакви. Ага. Що за... Чёрт! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да. Ние сме в пирамидите. Тука всякакви неща... Неща се случват. Съхрани ми. Что-то все затихли. Тук е прекалено что, тихо. Меня больше никто не хочет? Странно. Повече никой не ме иска. Странно. Да, сам никой не те желая вече. Я се чудо. Какво става, братко мой? Пак имаме съхрани.
Вратата е затворена. Може ли да пробим? Търсим някъде. Лост нещо. Нещо се случва. Имам чувството, че някой ще ни нападне всеки момент. А! Кво е това, бе, братко мой? Кво е това? Ну, един браслет еще не пидор. Дори не знам какво взехме. Явно това нещо е да отворим вратата. А така, мушка е вътре. Ех, майко. Ти смотри-ка, полезна е штука. О, ти да видиш много полезно нещо. Това е серията на загадките. Тук сме при сфинксте. Сюжетка. Охо, какво ухо бе, вратко мой, какво видя сам? Злато ли е това, бе? Какво става тук така? Какъв е тоя сфинкс? О, тук има мап, карта на всичко като цяло. Много добре. Тук е комшийското куче, много така лай. Квин, това е Стоун. Не имеш... Нямаш право да бягаш по Египет и да взривяваш всичко. Мокни, аз съм в тайна зала. Инертан тоже что-то нашел. Я все послал тебе. Если поймешь, что это, свисти. Похоже, штука важная. Постарайся не взрывать ее без особого приказа, ладно? До связи. Няма да взрываме нищо. Не се притеснявай, како. А! Изроди. О! Сплошная польза. Охренеть. Имаме ново оръжие в машини. Имаме някакъв мръсен лазер. Добре. Вървим по някакви пътища. Довиждане. И нямаме патрони, не ни трябва. Няма да си хабим патроните. Сам. Твоите материал, в твоя материал има много интересни неща. А ти двигай наружу. Добре. Ты что, шутишь? Идва транспорт за нас. Люди сюда не сунутся. Айде. Мы нашли психа. Супер. Психи лучшие летчики. Опа, много изроди. Много изроди идват. Тук ще има яко клане. Взимаме броня, взимаме животи. И бягаме. Да, тази врата се отвори по-нататък, нали? Да, да, да. Тази врата ще се отвори по-нататък. Нека видим. Удрял го в лазера. Виждане! Това е много полезно оръжие, мамка му. А така. Много добре. Довиждане. Само дето е малко по-така тромало, но върши чудесна работа. Поне няма патрони. И до тук се справим много добре. Оооо! Изрод, мръсен. Идват ли още такива като тебе? Я ви видим как се качите горе. Нека ни обградат. Само знам, че ми обградиха. Вау! Довиждане! Майко мила!
Тук си най-добре си ги пръскаме с това нещо. А кокала? И кокала го пръскаме. Довиждане, господин кокал. Добре. Много добре за сега. Я бягай ти от тука. Изрод мръсен. А така. Това си е най-доброто оръжие до тука. Ой, бягай. Бик! Мръсен мазохистки бик. О, минус бик. Довиждане. Излезе Watch Dogs Legion, и може би ще я премина. Ще видим. Ще видя кога, само да довършим тези стари преминавания, които имаме да довършваме. Имаме Darksiders. Добре, минус роботи, минус всички, нахуй. Опа. Броня ми трябва. За по-големите ще иска повече време. А, не може. Да, не може. What the fuck, man. Сигурно искаше това да ме покаже. Мръсни скелети. Мръсни изроди. Я ще викам вече. То много изрод. Трябва ми вече пиндак. Трябва ми вече автомат. Това тука ти маймун мръсен. Скелетски. Трябва ми нещо друго. Бягай, бомбаджия зад нас, машини. Трябва да го пръснем се. Ето, големия ми прави малко проблеми, трябва него да го убим. И се чуя дали да хъба автом... О, ние нямаме патрони. Кво става тука тая, аз Doom ли пак играя? Кво става, какви са тия пришелци, те нямат край? Сука! Къде ми е ръката? Ръката воин, къде? Това е най-силното оръжие в тая игра. Демидж. Много демидж. Не ги ли убих вече те? Пак се респаунаха. Да, тези изроди просто нямат край. Трябва ми броня машини. Опа. Опачка. Ой, без да исках сам. Не видях бомбата. Та-та-та-ра-та-та. Па-ра-па. Имам чувството, че тук, майко, те мръсни чучела, много демидж бият, бе. Ей ги пак. Трябва да са от по-близо, за да ги убим от един път. Ам...
Неси добър. Ама ще я кажа, че някой не гони. Минус изрод. Минус кукаляк. Опачка. Добре, мисля, че ги приключихме. Би трябвало да сме приключили вече. А, не сме. Още един. Чукундур. Това беше. Убихме ги. Айде да продължаваме напред. Имаме 710 патрона на автомата. Много добре. Вратата продължава да не може да се отваря. Интересно. Тук има някакъв голям изрод. Опа, лагна, мощно. Нови изроди идват ли? Не. Обикалям за... А, тук има нещо. Живот. Аз не виждам. Има музика. Пропуснали сме. Да. Пропуснали сме тези изроди. Да, направо сме си ги пропуснали. Доколко знам. Самолет. Ето. Всичко точно. Тук му ще кажа, че забихме. Подкрепленията дойдох. Бързо сам бягай. Я залез. Качих се. Да се махаме от тук. Бомба. Каква забавна встреча. Също се радвам да се видим. Има ли вести от щаба? Обработихме твоите данни. Има два мощни генератора под това нещо. Те се ключа към пътя за вечността. Аз трябва да ги взема. Летели. Аз трябва да ги взема. И тя, какво да вземеш? Тридесет три минути. Как 33 минути, бе? Това го минахме бързо. Кът вика 33 минути. Продължай. А, така бе. Тебе точно не нужна помощь? Сигурно ще не ти трябва помощ. Не, всичко е по път. Ей, слушай. Когда я тут разберусь, когато се разбера, виски, ще вземем уиски. И повеселимся? Ей, сам мой да се весели. Слушай сам. Знаеш, че обичам пушките. Ладно, постарайся тут не сдохнуть, мачо. Постарайся да не умреш, ми каза. Какво е турбалан, бе? С такой жопой я б тоже злился. С такъв гъс и аз също щях да си ядал съм. Каза сам. Аз не мога да си продължавам по мисията, бе, мамка му. Защо трябва да го убивам този с големия гъс? Майко... Айде да бъде смърт. Ново оръжие. Вот это я понимаю. Сам каза, че вот это понимаю, сука. Много изрод станаха, много респауване. Много бомби, много педали. Бягай, довиждане. Uh,
А, така е. Има ли път за нататъка? О, ние си преминахме директно. Няма да си хъбим патроните, а се излагаме. Довиждане. Малко сме леко технично хитри. Какво става сега тук те? О, тук има път. Бай. Какъв си ти, бе, маймун? Що за нахер? Ой, какой ти нахер? Кад вика. И аз той се чуда бат сам. Дай ми най-силното ни оръжие. Ми ще падаме тук. Аха. Това е от другата страна. Значи сме. За. Чёрт, мартишка! Сам моята размей да те пръсне от смехо. Вървим по пътя. Кво ще да става? Тук малко броня. Тук много живот. Ние си минахме като супер герой. О, сейфна ми. Тук има обаче изроди, нали? Маймунки има. Ех, сука. Бягай, бягай. Вещица мръсна. Бягай. Абе, защо така лаги, бе, човек? Защо толкова лаги тази игра? Дребен, поносим лаг. Но мен ме весела, защото е стара. Тука проход. Тука проход, там път. Мръсни маймунки. Аз се опитвам да се измъкне, ето тук ще ме гонат. Уу, тук е... Тук пътя е затворен. Мамка му. Само що не мога мини же. Имаме проблем. Сериозният сам не може да влезе. Което е много интересен проблем. А, влязох. А, скорпионка. Мръсен скорпион има тук, така. А ние продължаваме да се изкачваме нагоре. И да, и да не мога да се ориентирам. Да разбера какво става. Уу, помпа. Хайде сега и моето куче изина. И просто да бъде смърт. О, измъкнахме се най-после. Най-после, сука. Каква си рика сам? Ой, ой, гърмюха. Довиждане. Ой, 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 ой. Вот это поворот. Убий някой кокал, бе. Стига си убил мене, бе. А така, бе. Хе-хе-хе. О, той са и би. Я го вижте. Ой, тук е пълно с маймунки. Мръсни маймунки. Дай, дайте си патроните.
Еба, тосни ще да мре. Мръсен звяр. Имаме патрони за автомата, което значи, че трябва да ги хъбим, за да взимаме нови. Ах ти, мръсен кукалеско. Взимай патроните, бе, сам. Взимай, че ни трябват. Че има много маймунки и много изроди тук. Всичко ни трябва. Патрони, бомби. Всичко е на лице, всичко е чудесно. Тука не... Вы еще не поняли? Вы круто вляпались. Здравей, здравей. Кокали. Пресни. Цепи. Кокали. Там маймунките нека се викат. Ние да се съберем всичко и да продължаваме напред. Довиждане. Тук има нещо. Стига сте крякали, бе. Я ги вижте. Те маймунки. Няма път, като е най-щитавото тука. Аха. Отново респаване на изроди, нали? Да, отново. Отново мръсни изроди. Сам, бързо. Тука бум, тука бум, там бум, тука, бам, бум. А така. Те врати, не знам дали трябва да ги отключваме. Не съм много наясно. Абе, ние имаме ръкът. За какво си хъба въобще патроните? Къде си, бе? Може би, защото не ми върша толкова с работа. Вратата е затворена. Благодаря. Вратата сега трябва да е отворена. Ехе, виж как знам. Тук има нещо. Някакви неща. Какви са тия неща, къде ми ги показва? Добре. Мен какво ме интересуват тия неща по принцип, не знам. Но да. Тук има ли нещо? Четири символа имаме. Опа, опа, какво станава сам? Минайте ли какво? Това ще го оставим за следващия път. До тук ще сейфним и директно продължаваме. Надявам се епизода да ви харесал. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте. И до следващия път. Чао, чао!